Музиката ѝ е покорила континенти, гласът ѝ има невероятните 4 октави и някак естествено името ѝ означава звезда. Днес преподава в два университета в Анкара и на 71 години не спира да прави концерти. Гостуване е от Деси Брахимова. Много ми е приятно. На мен също. Хубаво ли вие да се връщате? Много. Аз съм си вкъщи. Знам, че концерт сте имали в Бургас наскоро. Да, беше много хубаво. Сред природа, край брега. И с моето трио, да, което, как да кажа, просто се чувствах в свои води. Като се заговорихме малко преди да започне разговора, ми разказахте много любопитна история, която според мен зрителите не знаят, че на времето Путин е бил на първия ред на ваш концерт в Русия. Да, в Русия. В Русия. В Москва. В Москва. А какво ви направи впечатление? Вие след това сте разговаряли и той е дошъл при вас да разговаряте. Да, точно така. Всъщност аз имаше една седмица на културата, българската култура, всъщност, като бяха поканени, разбира се, различни представители от България в различни посоки. Тоест, аз бях поканена да направя, да дам концерт и то в Москва, в Большой театър, където всъщност беше откриването на българската културна седмица. Как ви се стори той? Защото той ви е потърсил, за да разговаряте. Да, след концерта имаше коктейл и Путин дойде при мене, поздрави ме, казвам, че му харесал, много му харесал концертът. И на този коктейл пък в залата имаше пиано. Той седна на пианото и каза: Юдас, нещо да направим заедно. Какво предлагаш? И аз казах: добре, аз имам албум, издаден с руски цигански романси. Някой от, може би, тези песни и може би най-популярната песен, която е Очи чорние, очи страстние, очи жгучие и прекрасние. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас. Я, и тук не казвам не добри, я в добрый час. Той седна на пианото и започнахме ние съвсем така импровизирано. Той си изпълнихте Очи чорният. Направих, да, Очи чорния заедно. Тогава той харесваше ли ви? Как ви се стои? Много ми харесваше, но след това, вече като така минаха какъв период от време, не мога да си спомня, но от вече неговото политическо виждане ми се стори много, много странно, защото този Путин, когато аз, с когото се запознах тогава, беше много по-различен човек. Тоест сега и войната в Украина? Точно така, в която аз не мога да си... Още не мога да го проумея. Защо такава промяна в този човек? Смятате, че той се е променил коренно? Абсолютно, абсолютно. А не, че е бил прикрит? Да. Може мисля, че е така, да. Но мисля и следното нещо. Аз имах близо месец концерти в Крим. Да. Обиколих целия Крим. Без изключение. Мога да ви кажа така малко в скоби. Слизайки с самолета, кацайки вече към брега и виждам крайбрежието с палми. Палми. И всъщност видях това, разбрах, защото обиколила съм целия бивш Съветски съюз. Стигнах и до Северния полюс отидах. Така. И това, което ви впечатли, кое беше? Това, което ми ме впечатли, беше, че този Путин, когато аз всъщност, с когото се запознах, особено след концерта, и той, когато беше коктейла всъщност, да, след нашия концерт, вече това, което се случва в Крим, не мога просто да го асимилирам. А това е единственото топло място, което има този огромен Съветски съюз. Кажете ми, вие толкова неща са се случили в живота ви, преживявате и смяната на имената. Стои ли като болка някъде в миналото това? Не, вече въобще не се връщам назад. Не се връщате? Не. А спомени излизат ли от време на време за този период? Не, откровено казвам. Имаше ли обида тогава? Не, тогава
Аз не можех да разбера и до сега не е изказвано нищо, което да е точно и конкретно. Защо се направи това? Каква беше причината? Защо? Дори на бащините и фамилните имена бяха сменени на хора, които вече са починали. Което беше беше един абсурд. От какъв взор? Дали заради това ви се е налагало много пъти в живота си да започвате от начало? Веднъж с едно име, да, след точно, това с друго име. Те много се и писа и за това. Защото наистина сега, примерно аз... Тоест, вие ставате популярна с другото име ли? Да, сега Юдас Ибрахимова вече съм станала популярна. Очевидно. Нали, обикалям по света, насам и натам. И изведнъж, на кой му хрумба? Не, ние сега ще сменим имената на българските турци в България. От какъв взор? Дори на, нали казвам, на починалите вече хора им смениха имената. Това трябва да е голяма рана. И след това аз, Юдас Ибрахимова, вече, нали, хора, които се интересуват от тая музика, са ме опознали. Да. Изведнъж Юдас Ибрахимова изчезва и идва една Сузана Ерова. Айде, коя е тая? И аз казвам, коя е тая? Еми, започвам от нула като концерти Сузана като Сузана Ерова. Комунизма свършва. Сузана също изчезва. Приключи. Отново Юдас Ибрахимова. И мога да ви кажа, че така хора, които следят, нали, моите концерти. И те не знаеха какво да използват, как да го използват, кое име, какво е. Имаше ли гняв във вас тогава? Имаше не ли толкова гняв, но това, че няма... Никой не казва причината, няма поради която. Няма логика няма. Заради какво се прави това? А родителите ви? Родителите ми, те по същия начин. Така, и те бяха в... Бяхме в шок. Защото не се обяснява каква е причината. Какво казвате на дъщеря си за този период от време? Разказвали ли сте? Не толкова. Не ли? Не. Защото то вече е минало, откровено казано. Но, разбира се, и тя знае, и от свои приятели също. Но, слава Богу, че вече е отминало. И се надявам... Подобно нещо да не се повтаря на никого. Как си... Суна се казва тя. Суна. Как си обяснявате, че тя тръгна по... Тя също пее, тръгна по да. Вашия път. Искахте тя... ли да я спрете или я поощрихте? Е, тя... Така от малка ние започнахме с детски песни. Да. И така видях, че тя има добро ухо. Така и естествено... Тя свири на контрабас, контрабас, нали? Точно така. И тя... всъщност има... Така и явно и музикална дарба. Но решихме и под влияние на моя приятелка, много добра контрабасистка, тя не само в България и в международно отношение, тя всъщност и, как да кажа, предаде тази обич нейна към контрабаса. И така в музикалното училище... А тя всъщност доста сериозна кариера. Симфоничен оркестър, да, в Лондон. В Лондон, да. Тоест, и тя е... Определено канят, е... Да, канят е... И се радвам, че добре се развива. И още повече, че тя отиде там сама. Да. Естествено, аз след месец пак отидах да видя кое какво е. Как се развива. Как се развива. Записвали сте заедно, когато е била малка? Много маричка беше, да, на 5 години и половина. А какво сте пели заедно, помните? Детски песни. Детски, само детски песни. Само детски песни, които беше много интересно. Тя беше голяма лудетина. Да. И записваме в студиото на Кукления театър. Да. И казвам на моите музиканти, казвам, не, я познавате добре. Ако започна да се разтичва из студиото, да не би прави впечатление. Обаче тя... И те казват, няма проблем, ти спокойно си върши работа, да, защото аз с тези музиканти вече толкова години сме заедно. Но тя се държа желязно. Тя беше съвсем друг човек. Кажете... Толкова насериозно го взе, да, няма да повярвате, от раз всичките песни ги... Казват, кръвта вода не става. Да. Кажете ми, има ли песен, с която свързвате България? Има ли песен, която ви... Както...
казахте, че с Путин сте пели «Очи чорна». Да, да. Има ли песен, която за вас... Еми ще ви кажа коя песен. Коя? Що побърза младше леби та заспа. Аз я смесвам и с една много интересна турска народна песен, която е Дилерим бари да да Алянан солмасын Алянан солларисе Гюльджемалин солмасын. А какво казва? Лале лиси зюмбюл лиси гюлиси. Да сте живи и здраво. Мисля, че по-хубаво не вярвам да можехме да приключим този разговор, да си Благодаря. Идвате по-често, да пеете по-често. Вие сте доказателството за това какво трябва да ни обединява, а не да ни разделя тук в тия ширини, в които живеем. Зарадвахте и колегите ми, които сега започват новините. От сърце ви благодаря. Аз също. Беше удоволствие за мене. Благодаря. И тая наистина прекрасна, това прекрасно студио. Живи и здрави да сте. Благодаря ви. Благодаря.